Привет! Днес се включвам с един съвет как можем само частично да използваме една рецепта. Например, аз искам тези моркови и лук да ги нарежа и да ги запържа в термомикс, но искам останалото да си го направя в тенджера или в фурна. Тогава или си избирам една рецепта, или минавам през ръчния режим. Аз предпочитам да използвам една рецепта. И ето, например, намерила съм рецепта за леща и в нея се казва, че 100 грама лук, 100 грама моркови и 200 грама картофи и 80 грама целина се нарязват за 3 секунди на 5 степен и се слага олио и се запържва на 120 градуса за 5 минути. Единственото, за което трябва да се внимава, е долу-горе като количество, общото количество на зеленчуците в рецептата да съответства на общото количество на нашите зеленчуци, защото времето за запържване варира според грамажа на зеленчуците и съответно може да го коригирате. Ето, аз виждам, че тук общо взето 100, 200, 400, точно 500 грама зеленчуци са тук. Сега ще изтегля моите. И имам още 3 глави лук, разрязани на 2. Слагам ги точно 560. Доста добре съм, доста близо съм към тези. Няма нищо да отмятам, направо казвам напред. Видяхте, че ги изтеглих само в категорията на морковите. На термомикс това му е се тая. Всъщност идеята тук беше да се сложи и олио 20 грама, за да може той да ги нареже заедно с олиото и после да ги запържи. Може сега да го сложите или после. Няма значение. Ето как са едро. Ще се върна да добавя и олиото, за да съм в синхрон с него. За целта си цъквам тук кантарчето, го активирам и наливам олио. 20 грама или аз малко повече искам. Така. И така. Назад. И сега 3 секунди. Сигурно ще се малко. Ако трябва, ще ги увелича. Ако реша, мога от тук да ги увелича на 5 секунди ще ги сложа. Четири. Спрях, че ми се стори, че е вече ситно. Я да видим. О, да. Малко даже придобрих. Можеше малко по... Май трябваше да го посушам за 3 секунди, но нищо. Избутвам ги надолу. Това го пропускам и следва запържване. Така, Enter. Сега винаги може да сложите на пауза и да видите дали е достатъчно запържено, или от тук може по всяко време да влезете. Ако решите, може да намалите минутите. Превода е грешен, пише пон, сигурно от понеделник, но това са минути. И от тук може да ги промените или да спрете, или да паузирате. Докато това трае, може да си разглеждате другите стъпки, винаги се връщате към текуща стъпка. Ако по някаква причина решите, че искате да се върнете към предишна стъпка, да речем, ако не беше достатъчно ситно нарязано, можете да цъкнете на точките и да зададете като текуща рецепта. Така. Отделно тук винаги може да се върнете, може да зададете таймер, докато сте в тази рецепта. Само показвам, нали? Може да се върнете по някаква причина за ръчен режим, нещо допълнително да направите. И ако сте цъкали насам натам, от тук отгоре слайдвате надолу, цъквате и пак се връщате там, където сте били. Освен това, трябва тези нотификации да ги получавате и на мобилния си телефон и да виждате докъде се е стигнало с готвенето. И готово е, да видим. Ето, перфектно. Без да бъркам и супер. Ето, ситно нарязани и задушени. И приятно готвене!